Здравейте и добре дошли на нощта на предприемачите. Здравей, Христо, радвам се да те видя. Това, което мен ме зарежда, са хора като вас. И ако след 5-10 години в Пловдив, в Стара Загора и в Варна има едни уникални български фирми. Сини, готини, надъхани момчета и момичета, образовани, които да правят феноменални продукти, които да работят по цял свят и да изкарват милиони и да образоват хората си. И ако за това можем да помогнем по някакъв начин, с целият опит, който сме натрупали, да рекетва си. Благодаря ви.